Всички искат да работят за себе си, да няма шеф, да няма графици, да няма лимити. Аз също исках това и го направих. Започнах да работя по 12 часа на ден, всеки ден, защото ми бяха казали бачкай докато не се счупиш. И аз го направих. И се счупих. Истината е, че винаги съм искал да работя за себе си. Няма значение какво учех. Дори докато учех в този университет тук, за пътен инженер, се чуех как хората си правят фирми, как печелят поръчки, как си намират клиенти, как тези знания, които се придобиват тук и в последствие опита, може да се превърне в бизнес. Дори когато учих в Софтуни, мислех за това как мога да имам собствена компания, как мога да пиша софтуер и да създавам продукти. Тогава имах интерес в това как мога да направя нещата така, че да работят за мен. Каквото и да съм правил, винаги мислех едно. Как това нещо може да се развие в бизнес? Но защо в бизнес? Защото бизнесът не е просто работа. Ти създаваш нещо. И винаги това ме е тегляло и ме е привличало. Впоследствие започнах да монтирам видеа. Помагах на бизнесите, правеха продажби. Аз имах клиенти, имах доход. И в един момент постигнах тази свобода, която исках. Работех откъдето поискам, когато поискам. Точно каквато беше моята мечта. Работата ми вървеше, имах клиенти, имах доход и това беше хубаво. Но имаше нещо друго, което исках да правя. Нещо друго, което вътрешно ме караше да горя. И това беше да създавам съдържание. Да помагам на другите да научават това, което вече знам аз. И да изграждам нещо дългосрочно. И тук започна напрежението. Всеки ден имах избор. Дали да свърша някоя задача, която носи пари днес, или да инвестирам време в нещо, което може би ще даде резултат. Не беше въпрос на това дали да избера да обработвам видеа или да създавам съдържание за YouTube. Беше въпрос на тази краткосрочна стабилност или да избера дългосрочната визия. И когато си сам и нямаш заплата в края на месеца, често избираш стабилността. Не защото вярваш в мечтата си, а защото просто искаш да оцелееш. Но аз никога не съм искал да бъда на това положение, в което просто да оцеляваш. Затова започнах да работя повече. Повече клиенти, повече видеа, повече часове, всеки ден. Няма значение дали са празници, дали са почивни дни, всеки ден. По това време следвах различни съвети на различни хора. Един от съветите, които ми даваха, беше работи докато не се счупиш, за да разбереш къде можеш да се счупиш. И след това работи на 90% от това състояние. Аз го направих. Работих здраво. Счупих се в един момент. Имаше няколко дена, в които не можех просто да започна отново да работя. Не можех да се концентрирам. Разбрах, че отново съм бърнаутнал. Обаче работата не спираше. Имаше дни, в които едно видео, което аз по принцип ще обработя за 1 час, обработвах за 3 часа. Задачи, които за деня спокойно мога да ги свърша за 4-5 часа, ми отнемаха 10 и повече часа. Не защото не можех, а защото не исках. Нещо вътрешно в мен се съпротивляваше и не ме оставяше, за да мога да се фокусирам, както се фокусирах преди това. Главата ме болеше, концентрацията ми падаше и креативността изчезна. И най-лошото, в един момент не знаех за какво го правя изобщо. И тогава се сетих какво им бяха казали. Бачкай докато се счупиш. Аз го направих и се счупих. И това е едната страна на това да развиваш нещо свое и да буташ сам. Защото когато работиш за себе си, няма кой да ти каже спри, няма кой да ти търси отговорност. Работният ти ден няма граници. Работното ти място не е локация. То е навсякъде, по всяко време. Независимо дали тук що се разсънваш и си пиеш кафето, или пък лягаш и почваш да мислиш задачите за следващия ден, или пък си на някакво събитие на роднини, което е много хубаво събитие, обаче ти постоянно мислиш за това как ще обработиш следващото видео или какво ще направиш, за да подобриш нещата, които правиш. И тогава разбрах, че свободата, която всъщност търсех, се превърна в нещо друго. Външно всичко изглеждаше супер, изглеждаше успешно, но вътрешно усещах, че нещо липсва. И не бях изтощен от работата толкова, бях изтощен повече от това несъответствие, което чувствах вътре в себе си. Между това, което правя в момента и това, което знаех, че мога да направя. И тогава разбрах жестоката истина за бърнаута, която никой не ти казва. Това, че бърнаутът не идва от многото работа. Много хора работят по много часове. Илон Мъск работи по много часове. Джеф Безос се бачкал по много часове. Много хора, които са успели, се бачкали по много часове. Бърнаута
идва от това несъответствие между това, което искаш и знаеш, че можеш да постигнеш, и това, което трябва да направиш. И вече след години яка работа, години качване на съдържание в YouTube, идваха моменти, в които аз спрях да качвам видеа. От време на време си намалях работата с клиентите и минавах да кача пак повече YouTube видеа. След това пак минавах да работя повече с клиенти. И това нещо продължаваше напред и назад няколко години. Защото аз исках да създавам съдържание, обаче това съдържание не ми водеше никакъв приход. Да, хора ми писаха: благодаря ти за това видео, което направи, много ми помогна, благодарение на тебе направих еди какво си, направих свой YouTube канал, вече имам над 1000 абоната, което е хубаво. Но продължавайки да правя това, аз щях да влизам в една по-голяма и по-голяма дупка. Затова осъзнах едно нещо. Мога да вдигна нещата на едно по-високо ниво. Мога да създам място, на което хората да влизат и да се обучават. Разбира се, това място да е платено, за да аз мога да монетизирам това време, което вкарам в това цяло нещо, което до момента беше само един YouTube канал, в който имаше много туториали, които помагаха на хората. Но от една страна исках да направя още по-качествено съдържание, но исках и това усилие, което ще вкарам, да ми донесе, разбира се, и на мен някакъв приход, за да цялото нещо има някакъв смисъл и да не се връщам назад, където въобще не беше хубаво. И това и направих. Направих Content Creator Academy. В началото почна като един много малък курс с няколко урока. Хората можеха да влезнат, да си закупат курса, да гледат видеята и това беше. Имаше, разбира се, някакви разговори, провеждахме, правихме, беше готино. Но въпреки това, аз знаех, че мога да го развия повече. И в последствие така го развивах, че стигнах до момента, в който събрах всичко, което знам и което ми доведе тази свобода и възможността да работя с най-различни бизнеси, не само в България, в Америка, бизнеси от Тайланд, бизнеси от Европа, бизнеси от Австралия, Африка, най-различни бизнеси, на които през годините аз съм помагал. Успях в крайна сметка да събера цялото това умение и да направя едни курсове, едни видеа и да мога да ги поставя на едно място и който желая да влезне и да ги гледа. И това ми решение в последствие, когато правих тези уроци, усетих, че е точно това нещо, което вътре усещам да гори и това нещо, което като го правя, знам, че съм на правилния път. Знам, че това нещо, което правя, първо може да се развие много и после знам, че то има смисъл, че то прави някаква разлика в света, защото създаването на съдържание е един от най-силните инструменти. Хората го ползват всекидневно, за да развиват бизнеси. Напоследък виждаме политици, които го ползват, за да печелят власт и внимание. Това е едно от най-важните умения. И аз, събирайки всички тези неща, които знам, в едни уроци, които са лесни за разбиране, аз знам, че мога да направя наистина една разлика в тази страна. Може в момента да не изглежда като голяма, но в един момент знам, че това има такъв потенциал, че може да направи някаква разлика, може да направи нашата среда по-добра. И това нещо наистина ме изпълва и ме кара да продължавам. И с това видео, с откриването на този труден период, през който бях минал и в този период, в който съм сега, в който съм уверен и знам, че вече мога да помогна и мога да покажа на хората, ето минаваш, гледаш тези уроци, правиш това и ако ти наистина искаш да се занимаваш с бизнес и да им помагаш, ти имаш знанията, отиваш и им помагаш. Ако искаш да развиеш своят личен бранд, ти знаеш какво да направиш. Ти имаш знанието да седнеш, да си направиш видеа, да си направиш стратегия и можеш да постигнеш твоята свобода, твоята цел каквато и да е. И след тези години на турбуленция, страдание, гадни моменти, в същото време и хубави моменти, разбрах, че работата за себе си не е точно свобода. Тя има своята отговорност. Но ние единствено сме тези, които можем да изберем пътя, по който вървим. И ако този път съответства с това, което ние вътрешно искаме, ние ще бъдем много по-удовлетворени от всеки един друг човек. И ако има нещо, което трябва да остане с вас в това видео, за да не стигнете до някаква дупка или бърнаут,
следвайте това ваше вътрешно желание. Защото ако вие вярвате в себе си и достатъчно дълго работите за това нещо, нещата ще се получат и вие ще сте щастливи.